Да. Ибрахим, един да кратък поздрав към, към зрителите на BTV, които така, може би не знаят каква е истинската стойност на така наречения кюче, както се нарича. Ако имаш 10 тона въглища. 10 тона въглища. Не, го говорихме за това. Дай, нещо подготвили, нещо друго пък за 30 секунди само. Да видят. Няма се отървеш. За много това е мръсна дума, нали? Дай да видим какво е мръсна. Само не, те го направиха абсолютно, нека зрителите да знаят, това е едно към едно, не импровизация. Не са свирали въобще двамата, никога заедно между другото. Абе, няма значение, важното музиката върви. Това е, просто вие сте гиганти, музиканти гиганти.